Има такъв народ отказа да води разговори с ГЕРБ за съставянето на кабинет, въпреки че ГЕРБ ги покани. И още депутатите обсъждат налагане на мораториум върху концесии и назначения, извършени от правителството в оставка. България излиза и от третата вълна на COVID, заяви министърът на здравеопазването в оставка Костадин Ангелов по време на редовния брифинг на Националния щаб. Европейската комисия се подготвя да съди AstraZeneca заради неуспеха и да достави обещаните дози ваксини на Европейския съюз. Това е по света и у нас на обяд. Добър ден! Има такъв народ, отказаха на ГЕРБ СДС да обсъждат възможности за сътрудничество за излъчване на правителство. Те бяха поканени с писмо на среща днес в 12 часа в Народното събрание. От партията на Слави Трифонов им отговориха също писмено, че няма да участват в такива разговори. Включваме сега Вера Александрова с подробностите. Добър ден! Добър ден! Тази сутрин от ГЕРБ СДС написаха писмо и го изпратиха до Има такъв народ с покана да водят разговори за евентуално сформиране на правителство 45-то Народно събрание. Малко след това от Има такъв народ отговориха също писмено, че няма да участват в такива преговори. Напомниха, че още преди да се сформира 45-то Народно събрание, те обявиха, че няма да водят преговори с партиите от статук. Тома Биков, който говори от парламентарната трибуна по друг повод, каза, че най-вероятно ГЕРБ СДС ще върнат мандата. Още от позициите на двете формации, вижте. Още преди конституирането на настоящия парламент, политическа партия Има такъв народ заяви пределно ясно, че по никакъв начин и по никакъв повод няма да участва в разговори с партии, представляващи досегашното управление на страната. За нас политическа партия ГЕРБ е основен символ на статуквото и за нас е изключено да обсъждаме каквото и да било правителство, предложено от представителите на тази партия. Затова намираме за естествено да откажем участие в предложените от вас консултации. Ние ще върнем мандата най-вероятно още днес. Кога ще излезете пред медиите да обясните на какви програмни намерения ще стъпи новото управление, което в тази зала очевидно има 160 души мнозинство, може да промените конституцията с това. Колеги от Има такъв народ, дайте интервюто, обяснете на българите, на вашите избиратели, ако щете, не на всички, на вашите избиратели, какво смятате да правите. Всеки момент очакваме да чуем и каква ще е официалната позиция на ГЕРБ СДС. Ако имаме информация в рамките на емисията, ще поискаме отново включване. Добре, благодаря ти за включването сега. Очакваме по-късно евентуално да се включиш пак. Депутатите наложиха мораториум върху концесии и назначения, извършени от правителството в оставка, до създаването на следващ кабинет. Във фокуса попадат продажбата на държавни и общински болници, както и назначенията в държавната администрация и предприятията с над 50% държавно участие. Предложенията са две – на БСП и на Има такъв народ. Те бяха обединени в едно, но последва спор – кой е бил първи. Против мораториума гласува само ГЕРБ, повече от Деси Маркова, която следи дебата. Деси, здравей! Здравейте! Грешката е моя. Изправи се, мутри вън е втория проект, който е внесъл това, но всъщност да ви кажа за дебата днес, той се разигра върху това, кой пръв е внесъл такъв проект за пресичане на модела Борисов, както го наричат. В петък беше внесен такъв проект от лидера на БСП, който беше отхвърлен тогава от мнозинството. В понеделник тя обвини останалите партии, че така са саботирали и са позволили модела Борисов да продължава с назначенията си. Обяви как в последните дни са били направени промени в бордовете, в енергетиката и така е бил овладян сектор енергетика. Стана дума за това,
това, че такъв мораториум вече е бил такова. Деси, ще трябва да те прекъсна, защото предложени от ГЕРБ СДС за премиер казва нещо в момента. Нека да чуем какво е то. Днес вече партията Има такъв народ. Отказа да води разговори с мотива, че предизборните им ангажименти не включвали никакъв диалог с партиите на статуквото. Искам да им кажа следното. Ние, разбира се, уважаваме тяхното мнение, но партиите на статуквото първо са нещо динамично. Зад тези партии, които са традиционни партии, които са се утвърдили във времето, стоят български избиратели. И то много български избиратели. Отказът от диалог не е политическо поведение, което може да бъде поддържано дълго време. И рискът е да изпаднем в ситуация, в която няма стабилно управление и българските граждани няма да знаят какво да очакват няма да има предвидим политически процес, няма да е ясно какво могат да очакват българските граждани в следващите месеци. Това го казахме и в зала. Утре има изпълнителна комисия на политическа партия ГЕРБ и ние ще вземем решение по отношение на мандата. ГЕРБ е партия с процедури, с ясно разписан подход. Утре сутринта ще вземем решение и ще го обявим точно по отношение на мандата. Днес няма да върнем мандата, утре ще се проведе заседание и ще решим вече точно какво да правим с мандата. Има ли някаква вероятност, господин Митов, да предложите все пак кабинет за гласуване в пленарна зала? Предполагам, че подобни мнения утре на изпълнителна комисия могат и да се появят. Не знам какви ще са балансите и ще решим, ще ви уведомим утре. А има ли вариант? Моля? На всяка цена ли ще подкрепите кабинет предложен и от коя партия? Но въпросът е какво изобщо ще предлагат. Ние нямаме никаква информация и до момента няма никаква информация какво правят другите партии. Единственото, което знаем, че тези водят някакви задкулисни разговори. Какви са тия разговори, кой с кого ги води, какви имена се предлагат, никой не знае. Те през цялото време крещяха срещу задкулисието, а в момента задкулисието ги е овладяло всичките тях. Изобщо не знам какво да ви кажа по въпрос, какво ще подкрепяме ние, тъй като за да подкрепиш нещо, то трябва да се материализира. Трябва да е ясно какво е, с ясни лица, с ясни политики. Такова нещо няма в момента. Знаете ли за среща на американската посланичка с трите партии? Демократична България, мутрите... Не съм убеден, че е имало такава среща. Не, тя в момента се провежда. В момента се, ако се провежда в момента, нямам представа. А има ли партия, която не бихте подкрепили? Аз категорично съм казвал, че за мен БСП е партията, с която сме идеологически опоненти и която няма как да подкрепим. А ако третия мандат отиде в ДПС? Това са вече хипотези, които няма как да обсъждам в момента. Благодаря ви. Видяхте Даниел Митов, предложен от ГЕРБ СДС за премиер. От него разбрахме, че утре ще има заседание на изпълнителното бюро на партията и тогава ще взимат решение как да процедират по-нататък и също решение за мандата да го връщат или не. Сега ще се върнем към Деси Маркова, за да продължи да ни разказва за мораториума. Деси? И така, да, два проекта на БСП и на Изправи се мутри вън за мораториум, които бяха обединени в едно, в крайна сметка гласувани без гласовете на ГЕРБ. Бяха разменени взаимни обвинения за това кой е бил първи, кой е бил втори. Стана ясно и това, че е имало атакуван такъв мораториум от Конституционния съд. Заговори се за противоконституционност, но в крайна сметка мораториума беше решено да бъде наложен над всички правителствени решения до нов кабинет. Чуйте ги какво си казах. Няма да допуснем да хвърлите върху БСП думи като БСП саботира общия антигерб фронт. Било противоконституционно да се запише в едно общо решение с ревизията. Щяло било да попречи на проверката на сделките и на ревизията на политиката в последните 4 или 10 години. Абсурдни твърдения, оправдания. Една огромна част
от назначенията в държавната администрация и в бордовете вече са се случили. И ние от Изправи се, мутри вън предлагаме, вместо тук да спорим за това кой пръв, кой втори и кой е искал, да предприемем действия, за да бъде възстановена справедливостта. Затова ние не просто говорим, ние действаме. Този мораториум отнема правомощия на изпълнителната власт. Веднъж вече Конституционният съд е отменил такъв мораториум. Аз не съм юрист и няма да споря с юристите. Може да има и друго тълкуване, но поставям въпроса, може ли да има и такова тълкуване, че това е промяна в баланса на властта и че е неправилно? Трябва да сме особено внимателни, когато въвеждаме мораториум с решение на Народно събрание, защото Конституционният съд е поставил много ясни изисквания. В тази връзка първоначално предложеното решение на госпожа Нинова и БСП не отговаряше на тези изисквания, поставени от Конституционния съд, което доведе до там да обединим в едно-двете решения. Категорично се противопоставям от парламентарната група на Има такъв народ, госпожа Корнелия Нинова, да натоварва с политическа отговорност за 4-те работни дни на това народно събрание хората от Изправи се, мутри вън, Има такъв народ и, и Демократична България. Това, че вие за толкова години не сте се справили с тези назначения, госпожо Нинова, е ваш проблем. Ние няма да участваме в това гласуване, защото то е противоконституционно и това е ясно на всички в тази зала. Това са отнемания на правомощия от страна на законодателната власт, от изпълнителната. Това няма значение обаче. Явно вече. И така работата на Народното събрание продължава с това да пожелаят да отменят великденската си ваканция депутатите. Тя по правилник би трябвало да е 10 дни и да започва от Велики петък. След това ще направят промени в правилника, по който работи Народното събрание. Благодаря, Деси, за включването. България излиза от третата вълна на COVID-19. Броят на приетите в болница обаче се задържа висок. Това стана ясно на брифинга на Националния оперативен щаб. Подробностите от щаба ще разберем сега от Татяна Йорданова. Здравейте! С оптимизъм започна днешния брифинг на щаба, като там стана ясно, че освен спад на заболелите, от щаба отчитат и спад на смъртността. Освен това стана въпрос за идващия летен сезон. Тепърва ще се решава как ще влизат у нас чуждестранните туристи. Тепърва ще се решава и какви ще бъдат мерките в църквите за предстоящите празници. Но от щаба стана ясно, че оптимистичната тенденция е твърде крехка и не можем да си позволим неспазване на мерките. Чуйте повече. Няма нито една червена колона в страната. Постигнахме го благодарение на това, че през цялото време ни водеше разума и интелекта на нашите експерти, които стоят тук на масата, и дисциплината. Убеден съм, че с това поведение много скоро България ще се превърне в пример за постигане на резултати с разумни и последователни действия, такива резултати, каквито не могат да бъдат постигнати в много европейски страни. Най-глупавото нещо, което можем да направим, е да опропастим тия резултати, ако допуснем по време на дългите майски и великденски празници да осъществим тесни контакти, особено в районите с висока заболяемост, което неминуемо ще се отрази на общото ниво на заболяемостта. На двуседмична база по брой на заразени на 100 000 души ние имаме намаление с около 40% по-малко. На едноседмична база, последната седмица, това е 25%. Наистина има стръмно спадане, но то няма да бъде до безкрайност, най-вероятно до другата седмица. Другата седмица може да посрещнем покачването на заболеваемостта с доста пълни болници. Те едва ли ще се изпразнат. А
Ето и какво конкретно показват данните от единия информационен портал. 2002 са новите случаи, като това са 14% от направените тестове. 3935 души са преборили болестта, починалите за денонощие са 100 души. В болница се лекуват 8435, като от тях в интензивни отделения остават 786 души. През изминалото денонощие са поставени 19168 дози, така вакцинираните с две дози в страната са 143185 души. Всеки момент очакваме и решение относно ваксината Johnson & Johnson. Ще ви информираме за него в следващите емисии на сайта ни bntnews.bg. Благодаря, Татяна, и на теб за включването. Европейската комисия се подготвя за съдебно дело срещу компанията AstraZeneca. Това съобщава сайта Politico, като се позовава на петима дипломати от Европейския съюз. Според Politico, много от посланиците на страните от Евросъюза вчера са подкрепили идеята компанията да бъде съдена заради на успеха и да достави обещаните дози ваксини. Целта на съдебното дело е AstraZeneca да бъде задължена да осигури ваксини, заложени в договора с Евросъюза. AstraZeneca възнамерява да предостави около 70 милиона дози до края на второто тримесечие на годината. Според договора, за това време трябваше да достави 300 милиона дози. Вакцинационната кампания в Румъния премина в нов етап. В 14 административни района на страната вече действат мобилни екипи. Те помагат за вакцинирането на живеещите на места, където няма вакцинационни центрове или не достигат медици. В Черна вода, източна Румъния, е пристигнал мобилен екип, състоящ се от военни медици. Още преди два месеца в града е обособен вакцинационен център, който обаче така и не заработва поради липсата на медицински персонал. Местните жители са принудени да изминават десетки километри до съседни градове, за да се вакцинират. Много от тях обаче нямат личен транспорт. С помощта на мобилните екипи тази ситуация се променя. Достатъчно е да са записани в списъците на личните си лекари. Служители на социалните служби се обаждат да проверят дали човек е вакциниран и ако не, дали иска да го направи в мобилното звено. В тези мобилни центрове може да се вакцинират по 100 души на ден. След 28 дни или същият екип се връща да постави втора доза, или личният лекар го прави. Когато приключат работа в даден район, мобилните екипи се отправят към следващата си спирка. Надеждите и на властите, и на самите румънци са ускорената вакцинация да сложи край на пандемията и до лятото живота да се нормализира. В 12 часа изтече срокът, който Чехия даде на Русия да позволи на изгонените от нея 20 чешки дипломати да се върнат в Москва. Говорителката на Руското външно министерство Мария Захарова каза, че такъв тон към Русия е неприемлив. Чехия ще изгони още руски дипломати в случай, че Москва не разреши на експулсираните служители на чешкото посолство да се завърнат днес до обяд. Това съобщи новият чешки министър на външните работи Якоб Кулханек, който в деня на назначаването си извика за разговор руския посланник в Чехия. Ако нашите дипломати не могат да се върнат в Москва, следобед ще взема решение за намаляване броя на служителите в посолството на Руската федерация в Прага, за да стане колкото се става в момента в чешкото посолство в Москва. До тази ситуация се стигна след като в събота Чехия експулсира 18 сътрудници на посолството на Русия в Прага. Мярката е след разкрития за участие през 2014 на агенти на руското военно разузнаване във взривовете в оръжен склад в страната. Русия отрече обвиненията на Чехия и на свой ред обяви за персона нон грата 20 служители на чешкото посолство в Москва. Говорителката на Руското министерство на външните работи Мария Захарова призова Прага да остави ултиматумите като средство за общуване в рамките на НАТО. По думите и с Русия такъв тон е недопустим. Захарова съобщи, цитирана от ТАСС, че днес разговорът с посланника на Чехия ще бъде продължен в Министерството на външните работи на Русия. Върховният представител по външната политика и сигурността Жозеп Борел потвърди подкрепата и солидарността на Европейския съюз за Чехия. В изявление се осъждат незаконните действия на територията на страната, предизвикали експлозиите преди 7 години и довели до смъртта на двама чешки граждани.
Близо 1800 души са били задържани по време на протестите в Русия в подкрепа на Алексей Навални. Данните са на неправителствена организация. Демонстрантите искат освобождаване на критика на Кремъл, който изтърпява присъда в затвор край Москва. Има опасения за здравето на Навални, който започна гладна стачка преди 3 седмици. Съобщава се за обиски на помещения, свързани с организация на опозиционера. Сред протестиращите в Москва беше забелязана и съпругата на Навални Юлия. Един човек загина при тежка катастрофа близо до Смядово. Сблъсъкът между леките автомобили е бил челен. Шофьорът на едната кола бил заклещен и се наложило да се реже автомобила. На мястото се извършва оглед, а движението се регулира от полиция. Служебна кола с бургаска регистрация се движела в посока Шумен, а другият автомобил от Шумен в посока Бургас. Още не е ясна причината защо едната кола навлиза в насрещното движение, удря челно другата и се завърта. Единият шофьор се опитал да избегне сблъсъка, но неуспешно. И в двата автомобила са били само шофьорите. Загиналият е водачът на шуменския автомобил, който е на 41 години. Другият шофьор на 45 години е от Бургас и е в болница. Това беше по-важното до обяд. Сега ще включим Народното събрание, защото там заседанието продължава.